Здравейте! Ако упражнявате занаятчийска дейност като физическо лице или получавате авторски възнаграждения, нашата услуга за деклариране на тези доходи е създадена точно за вас. Занаятчийска дейност включва производство на изделия или предоставянето на услуги, например дейност на художник или майстор-бижутер, без да сте регистрирани като едноличен търговец. Доходите ви ще бъдат облагани според Закона за данъците върху доходите на физическите лица, като може да се възползвате от приспадане на нормативно признати разходи. Същото важи и за авторски и лицензионни възнаграждения. Ако получавате доходи от права върху произведения на литературата, науката, патенти или софтуер, ще може да приспаднете до 40% от разходите си. След закупуване на услугата ще получите указания как да ни предоставите необходимите данни и ние ще се погрижим за всичко останало. Благодарим ви за доверието и ако имате въпроси, не се колебайте да се свържете с нас.